Добре дошли в анекдоткаст. Малка си ви човечета с фуражки. Тук не е информация. Това е тик-тик-бум-бум. Отворих една стара врата, там имаше две бъчви за зелен. Стрелях в едната, а от другата изкочих кмет. За облачно с риск за куршуми. Тези физиономи са запазени с само от микрофон. И майка ми така каза. Това, драги слушатели, се рече сатира. Дупките свършат изненадващо. Ние сме загубили леки момичета. Искате да купите долари? Не е страх. Мене не е страх. Има шапка за Бога! Добре дошли в анекдоткаст. Единственият подкаст, правил дръзки викториански снимки на глезените си. Всеки път, когато има интересни анекдоти от българската история, включвам микрофона и връзвам за него моя приятел и модел на крак. Плейбойко, аз нямам никаква идея каква е историята, аз съм тук да си правя умир, да си правя готино, да влизам в една друга генгстърска реалност и просто да ми става генерално така много приятно на топлите части. Заедно с него има въртящ състав от гости. Този път това е... Гофретника, номер 32 в интегралната бюлетина. След това Гофретника е редактор на видеоклипове и единственият човек в Twitter, който има лиценз да твитва. Да. Точно така, всеки друг твит е нелегален, включително моите. Значи явно не става, аз съм там с нотариален акт. Той е преди всички останали. Да. Явно ми трябва още Притежава документация. 51%. Добре, някой от вас, преди да започнем, чувал ли е Да, чувал съм, постоянно чувам. Не, дали си чувал генерално. Слух имаш. Някой от вас чувал ли е за Ради Радев? Няма нищо общо с президента. Преди някой да каже каквото и да е. Това звучи като някакъв чалга певец. Искам да кажа, че ще напусна този разговор, защото ме вкарахте в подкаст, в който трябва да говорим за човек, който се казва Ради Радев, аз не мога да казвам Ради. Капан. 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 Нищо не мога да кажеш, Рани, по принцип не мога да говорим. В смисъл... В правилния подкаст си. Аз ако можеш да си се повремените с дикцията и само Р да не мога да казвам. Може да сменим темата, докато още сме тук. Да. Съжаление не. Това е. Подписал си договора, иначе ще ти вземе лиценза да твитваш. Ужас. В град Шумен през 1872 година се ражда Ради Радев. Пост известен като Радо. Ради в радото. Ради Радев Радото, известен радиоводещ. Кажи ми, че работи в радиото сега. Не, но си близко. Радиоактивен е. Не, да, родил се радиоактивен. Ради Радев, радиацията. Няма нищо интересно за ранния му живот на Ради Радев. В момента това, което казвате, е много по-интересно от това, което се случило в ранния му живот, което просто да е израснал в Казанлък и да е учил педагогика. В смисъл, това е буквално всичко, което знаем за ранния му живот. Не е израснал в Радомир, това е изненадващо. Мисъл, паса повече с тематиката. Аз ако се казах Ради, бих искал да се рода в Радомир. Той работи като селски учител, а след това като учител в Пловдив и след това в София. Той едно от тези места, че забележиш, че не са свързани с Радомир. С малко селски учител ми звучи се едно. Имаш клас по селско държане. А сега женици отворете на 20 страница как да храчим на улицата. Селско лок. По селско знание. Как да си хвърляме букулка през терасата. След като Ради Радев се появява в София обаче, прави някои добри неща. Това ще са му последните, така че запомнете ги. Той участва в писане на учебници и подготвяне на програми за ученици. Участва активно в Софийското дружество за учителите. По това време учителите имат сериозни проблеми. Да, негов е известния сборник как да бием софиянци. По това време учителите имат сериозни проблеми като никога друг път. След това никога не са имали проблеми учителите. Само тогава са имали сериозни проблеми. За изплащане на заплатите, техния размера на заплатите, имали се искания за приравняване на заплащането в учебните заведения в селата. С тези еректилна дисфункция, всеки неща. Някои учители съм сигурен, че са имали този проблем. Имали са проблеми с насоките на образованието и така нататък. Което принуждава всичките дружества на учителите да се обединят в едно дружество, което да има така достатъчно политическа сила, за да лобира за тях. Да не си мислите, че синдикат Ради Радев участва в това дружество. Пише статии за списание Учител. Вау, продължаваме с гениалните оригинални имена. Където дискутира всичко по-горе, както и за произволите на настоятелствата, на местната и централната власт. И така колко учителите са държавни служители, колко са частни, защото те ги третират като частни по това време, въпреки че те са държавни служители, всичките учители. Но истината е, че Ради Радев повече се кефи на това да пише статии, отколкото да преподава, и към 1896 година решава, че ще стане вестникар фултайм. Аз като си сета, аз в гимназията, в смисъл, какво сме правили пред учителите,
Изцяло разбираемо да искат да стават повече вестникери, отколкото учители. Малко е шаши от това за времето си, защото това е еквивалента на днешно време да решиш да напуснеш държавна работа и да станеш ютубър. Или стендъп комик да стане заместник на Слави. Или да си Слави Трифонов, се опиташ да станеш политик. Нали, всички тези странни неща, които някой може да направи. Слава богу, такива неща не се случват. Той създава вестник Смях и сълзи. О, слава богу, че има втора дума. Ако беше само вестник Смях, ще да си изключим микрофона просто. Той започва във вестник Учител. Отива във вестник Смях, където пише вицове. Нали, това тия такива, мисля, прекалено буквални имена, примерно пенсионерски клуб, сега ще легне и ще умра и някакви такива работи. Общо взето това е защото в този вестник се публикуват карикатури на Александър Божинов. Божинов е известен каратист. Но това, което е по-важно, че тези карикатури запращат Радев в затвора. Те просто стават истински, излизат от страниците и почват да го носят към затвора. Просто карикатурите усмиват Фердинанд и ние знаеме, че княза е нещастник. Той е много лежерен тип. Да, и не само, че нещастник е докачлив нещастник и съответно директно го изпраща в затвора. Карикатури му е. Карикатури му е. Виж, след такива добри реплики си тук. Аз съм за това, да. Това е много такъв екзистенциален въпрос. Нали, може ли направиш карикатура на Фердинанд, която реално да прилича на карикатура, а не като просто на портрет? Иронично, това го прави по-популярен. Много ясно, Арце. Естествено, че ако усмиваш Фердинанд, ще станеш особено ако това е, нали, ефекта на Страйзенд. Да, точно преди ефекта на Страйзенд. И ефекта на Радо. Да. Ефекта на Радо. След като делата срещу него замират в съда, Радев се оказва доста сжаман. Цитирам: известно време е редактор на вестник Вечерни новини. Две думи. Вестник Вечерни новини. Кой има вътре? Вечерни новини. Право, закривай. През 1901 основава вестник Новини. Вестник. Да, това е една стъпка пред вестник. Вестник думи. Той е дългогодишен сътрудник и телейтонист на многотиражния вестник Вечерна поща. Добре, това е поне по-такова малко по-завъртяно. Не е толкова буквално. Да. Нали? Той е кореспондент на чужди издания по това време и той е един от най-добре платените редактори. И често пътува, което да напуснеш държавна работа, да станеш ютубър и да ти се получи. През 1906 публикува пътните записи за пътуването си до Арабия и Източна Африка. И понеже ми се наложи да го чета в оригинал от 1905. На арабски? Ставаше да е на арабски. Не, но е близко до арабски, защото е преди езиковата реформа и трябваше да чета на български преди езиковата реформа, с много ъта отзад, с много измислени букви, които вече не съществуват. Сега ще ви го саморизирам как е минало, защото на мен ми се наложи да страдам, така че и вие ще страдате заедно с мен. Трябва да го пуснат на шлюковица. Пътешествието на юг на Ради Радев започва, защото той, цитирам, искал да наскита наляво-надясно. Лодката обаче се забавя с заминаването, защото чакат да доставят това, което се оказва, че е труп на французойка, починала в България. Някой си е поръчал по Някой се е поръчал по Амазон. Виждаш в Емак, цъкаш труп на французойка, под категория другия. Но да го съжали човека Ради Радев, когато парахода спира да обикаля красивия турски бряг и се оказва в открито море, Ради Радев започва да се оплаква от скука и следователно си намира французи, с които да пие абсент. Тези, които останали живи. За сега. Но пият абсент, така че може и да се промени. Ще се окаже, че радиоактивния Радев просто ги прави с ракия с радиум. Не, той е Ради Радев радистия, между другото. Има мафиотска връзка вече. Докато пиват, става ясно, че всъщност пие с капитана. Той не знае, че това е капитан, но установява, че пие с френския капитан. Въпреки, че пият на руля. Да. През цялото време. Който през цялото време капитана се оплаква от хората в трета класа. Трета класа, разбирате ли, била пълна с арменци, които бягат от Цариград и са забравили си купат хляб. А кораба няма достатъчно хляб да храни всички на борда и арменците. Той капитана бил купил само за първа класа екипажа, а пък арменците не говорят френски и те не може ли да се разберат. Ради, бидейки, не знам, човешко същество в случая, предлага да превежда, защото той говори турски и арменците говорят турски, може да си през няколко езика да се оправят. Да, той Ради Радев намерил къде се наби между шмарите. Моля ви си, нека аз да им кажа, че няма да има храна за тях. Моля ви си, искам аз да ги съдамя, че ще стоят гладни. Няма да ядете. Здравейте, приятели, аз съм тук да ви помогна. Няма да има хляб за вас. Бахта падара. Оказва се, че има резерви в кораба. След като лидера на арменците говори с Ради Радев, той говори с френски капитан, защото френски капитан намира от някъде резерви в кораба и дава разрешение да се ползват. Нищо не му е пречило на този френски капитан просто да ги нахрани и да не трябва да се включва в цялата тая шитня. След разговор между лидера на арменците
който разказва, че бягат от геноцид в Цариград и нямало как да си купат провизии, защото ще ги издадат, което е напълно ясно тогава на всички, просто френския капитан е буклук. Да, че само арменците дадат хляб. Ти отидеш, това са такива на държавна сигурност баничарници там. Някак успяват да договорят хляба за арменците. По-късно Ради казва на арменците, че буря няма да има и след това парахода минава през буря. А в Марсилия Ради се прехвърля на парахода за Александрия, където го хваща морската болест и той пише, цитирам: Дословно. Чудна е тази болест. Все още никой не е открил лек за нея. Запитах насам натам дами и кавалери, които болестта беше обхванала. За щастие, и аз бях сред тях. Страда много между другото, да. Не, можеше да е като това, като Атанас Танасов на яхтата. Просто да е написал в дневника си. В Александрия Ради се сблъска с това, че като пристигнеш още на пристанището, се нахвърлят полуголи хамали да му носят багажа. И той трябва да, цитирам, често да посочвам с бастона, за да се отдалечат на почетно разстояние. Те му се нахвърлят, той трябва да се отбранява с неговото мъжко тяло. Да, точно така. Има зехтин замесен в цялата работа. Сложно. Да, с те двамата са облепти с зехтин, да, точно така. Подават си залъци хляб. Радев ходи из пристанището и се отбранява от хамали. Рабина според Радев не можел да говори тихо и за най-малките неща викал. Защото, нали... Пишката ми! Най-малките неща. Раби според него са едни и същи. В Александрия той е впечатлен колко, в кавички, европейски е облика на града, докато обяснява рабите колко са бедни и смотани. Изглежда... Отивам в Египет, това ще има тук с египчени. Изглежда той не осъзнава връзката между богатите европейци и европейския изглед на Александрия и бедните араби. Нали, не съзнава. Империализма не е нещо, което е ясно. В Кайро, на пазара, Ради раздава акълчета на местните продавачи. Цитирам: двама фелахи започнаха тъй остро и високо да спорят, защото ми се стори, че техните обяснения ще се обърнат в скандал. Ради отива директно до полицаите, които пазят пазара, и те му се изсмиват, защото казват, че онези хора просто преговарят на арабски. И Ради е такъв, те се карат. Той е някакъв, не, аз съм експерт, аз съм тук. Аз знам какво да се прави в тази ситуация. Аз съм the negotiator с Самюел Джаксън, в смисъл, аз съм човека, който ще го прави нещата. При което Ради обаче решен е да вътвори ред. Отива при продавачите и единият продавач му казва: що се караш с купувачите, бе, приятелю? На което продавач му отговаря как се карам, казвам му колко струва. Ако не му изнася, да не купува. Бати сребърния език на Ради. Защо му викаш, бе, педерас такъв? Хуйо, не му се карай на човека. Давайте само малко по-спокойно лайно от такова. Това е. В Египет, освен че вижда един тон неща, които биват откраднати от Британския музей по-късно, гледането на пирамиди, отива да гледа пирамидите. И гледането на пирамидите се състои от група с араби и местни, които са наобиколили богати чужденци да им предлагат всякакви дрънкулки, твърдейки, че им продават антики. Продават се скарабеи и камъни от мумиите, както и боя, направена от стрити мумии, която е била много популярна в Европа по това време. Да, спори. Както баба ги правеше. Той обаче успява да се измъкне от цялата тая тълпа. И цитирам: възкачването на пирамидата е леко трудно, но възможно. Нашия обявец плаща на 3 бедуини да го завлачват. Скачи отгоре върху пирамидата. Те го завлачват отгоре на пирамидата, да се качва се на върха на пирамидата. И разправя... Да, Ефенди, всички го правят. И разправя, че трудно е, ама става. Ама на 3 наведнъж. Да, те го влачат нагоре по пирамидата, те са някои човека покрай него като гидове и го влачат. И го оставят там. Нагоре и го стават да седи и да се наслаждава на гледката. Също в днешно време това би било престъпление в Египет и най-вероятно биха те изхвърляли оттам, но тогава много хора са се разминавали с много неща, особено ако си изглеждал като Ради Радев, т.е. бял. Затова липсва на голямата пирамида в Гиза, в Хеопсовата пирамида липсва върха отгоре. Теоризира, че е бил златен. Не може никъде българи да ги заведеш, разбираш? Веднъж ще окачиш горе, той ще задигне върха на пирамидата, защото е златен. Цялата работа е, че Ради Радев е изненадан, че е трудно да си изкачваш по гробница, предназначена за друг човек. Ради Радев пътува до Суец, където се озовава на пълна тишина, защото Суецкия канал те първо го пробиват, следователно там кораби няма. И докато чака парахода си на юг към Червено море, на парахода той чува следния разговор на британец и някакъв случайник. Цитирам:
На какъв език? На случайен език ли? На английски. Доколкото разбираме на английски. Добре, че англичанин е говорил случайно. Цитирам англичанина. Към 1870 година френският губернатор от Джибути беше започнал да праща репорти в Париж, в които излагаше нуждата и от печалба за Франция, ако вземе остров Перим. Пресата вдигна много шум и се зачуди как да похвали деятеля губернатор. Перим беше островче само за лов. Губернатор очакал заповед от Париж. Нашия губернатор обаче един ден взе канонарката, яви се на острова и заби британското знаме. Острова от тогава е наш. Случайника, с който той комуникира, го пита, добре, не му ли трябва на губернатора да пита Лондон? На вашия губернатор, който забил флага там, не му ли трябва да пита Лондон? И той е такъв, нашите губернатори не вдигат врява и не питат Лондон, когато се касае за увеличаването на Британската империя. Ма вижте сега, ако Хан Аспарух не беше забил едно време знамето. Не беше взел канонарката и не беше питал Фанагория. Беше питал. Ние нямаше да съществуваме, този подкаст нямаше да го има. Така е, прав си, наистина. Този подкаст ще говори за някакви неща в Централна Азия. Нямаше изобщо да е толкова интересен. От тук нашия приятел пътува със следния досаден британец до Аден, където решава, че е добра идея да напише следните редове. Няма нужда да казвам, че аз имах силно желание да видя живота в свободна Арабия. Най-вече някой пазар на роби. Свободна Аравия. Видях как веднага се смръщи. Младата робиня на шейха прислужваше. Какво създание! По чертите й се четеше едно божествено премирие с съдбата й. Той горчива за нея. Така, това, което най-харесвам жените е да си зад място. Общо ето Ради Радев такъв. Много ми харесва, че тази жена се примирила с това, че е робиня целия си живот. Ради Ралтана Радев. Ради Радев, феминистки герой. На гости на същия този шейх, британеца, с който пътува Ради, буквално подарява един от спътниците си, който също е роб. Да, предположих, че са някой, който пътува с него, не примерно Церес. В защита на Ради, той настоява да си тръгнат, а не да участват в търговия с роби, и пише как в неговата глава са въртели мисли като бедни създания, какво ли ги очаква. Сега, колко наистина се е притеснил за робите в Арабия и Ради Радев, само може да гадаеме. Много така хубаво изразеното, просто само една идея над това да каже, видях там роби и ми стана така някакво малко гадно, брат. Но ми беше шивно, брат, на момент. Както и да е, пътувах с този британец, който притежаваше роб. След тая търговия, той се разделя с британеца и заминава за Джибути. Айде, изкарай си шегите за Джибути сега, за да мога да продължа. Не, нямам в момента шеги за Джибути. Там той се запознава с европеец, който е също толкова отвратителен. Той закарва Ради в квартала на местните, както той го описва, и там му показва как местните жители живеят, голи. И го запознава с местно момиче, което има, цитирам, афинитет към белите. Какво белите? Какво да бели? Да. Какво да бели? Домати или картофи, да. Картофи или какво да бели? Докато Радев се захласва по това колко било красиво това момиче, ония муни, с който му разправя, цитирам, Фатима е дъщеря на черния и съдружник. Тя няма още 14. Не на белия му съдружник, на черния му съдружник. Да. И няма още 14. Фащаш се за грешното нещо в случая. Не искам да коментирам другото, брат. Искам да коментирам, че там се живеят в шахматно поле такова и се. Той черния му съдружник е защото той е самия на цвята черен или защото се движи диагонално по черния полета само. Или защото му е черен пред очите. Да, това е, да. Но и двамата се захващат за грешното момиче. Не ми се говори за педофилия, бе. И двамата говорите за грешното нещо в случая. Не, расизма е ясно, ама. Изпускате педофилията. Расизма е ясно, ама изпускате педофилията. Това е най-добрият цитат с тази година. Официална позиция на този подкаст е, че... Не, няма да довършвам това. Препоръчваме расизма и педофилията. Това е... Ти го каза не аз. Този подкаст има продуктово позициониране. На расизъм и педофилия. 9 от 10 човека в този подкаст. Аз съм последния. Аз съм той, който не подкрепя. Добре. Ради, понеже е готин тип, снима Фатима полугола и я шлепва на страниците на книжката, която аз четох. Вика, аз съм тук един човек, той гледал детско порно. Ти чиста моя сълза, брат, ти си направо безгрешник, разбираш? Случайно тук гледах детско порно, добре. Става още по-зле, защото Ради прекарва няколко страници да говори колко е секси Фатима. Разправя колко е яка, колко е красива, не знам си какво. И аз бях такъв, може ли да продължим напред? Ради, брат, може ли Успокой се. Дай нататък. След това,
Ради продължава да прави кретени, като прекарва ден да се така разхожда из Джибути и буквално да влиза в домовете на хората непоканен и да ги гледа като експонати в музея. И той просто, ти представяш си, ти влезе някакъв муни от България, ти влиза в... Имате ли 14 годишни? Понеже прави тази кретения, се забива в един от крайните квартали и понеже си позволява да се държи както си иска, бива заобиколен от тълпа хора, които той казва, че го карат да се чувства заплашен. Докато го заплашват, най-вероятно. Ради си вади револвера, не е този револвер, който му е станал като видял 14 годишното. Да, не са замесени децата този път за това. Може би, защото не са били на 14 за това. Да, не е имал никой на 14 покрено, той просто бил сериозно разочарован. Какво да прави там? То път е била тълпа 15 годишни и той вече не знае как се справи с цялата работа. Той е като Лео Ди Каприо, просто минали 14 нагоре и вече не знам какво да правя. После се оказва, че той го пак е влязъл случайно в джамия, в която са влизали хора да се молят. Малко по-късно, като повечето европейци в Африка, Ради се разболява от нещо, бог знае какво. Затова се връща през Суетския канал, вече е прокаран до Кайро и после заминава обратно за България. Невероятно се разборява, защото някой от местните толкова много го харесва, че му е срал във водата за пиене, примерно. Нещо. Като се прибира, публикува книгата в Южните страни. Описвайки как прави лек империализъм, роботъргуване и точи лиги по 14 годишно. Това е коалицията Ориент Експрес, за която говори Христо Иванов. Или както нашите историци го описват, книгата е добре илюстрирана и съдържа полезна и любопитна информация, подправена с чувство за хумор. Това кой го е? Нашите историци ли са го писали? Да, нашите историци са го писали това, да. Доцент, професор, бакалавър, еди какъв си Георги Георгиев. Много ми хареса да жуна на тази книга. Много беше интересна книгата, особено ми хареса, че сташ 14 годишното. Ако е било по времето на соца, нищо чудно. Къде е завеш порно? 9 от 10 историци харесват тази книга. 9 от 10 педофила са историци. Като се връща в България, Ради Радев най-после започва пътя на политическата си кариера. Време беше, нали? И се присъединява към единствената партия, която си заслужава да си член по това време. Партия Атака. Тя все още не съществува, иначе ще Атака. Български възход. Не. Партията... ДПС. Джибутянци за... Джибутянци за България. Джибутянци за педофили и... За педофилско развитие на България. Джибутянци за педофилски секс. Партията е на стария приятел на подкаста и Кенеф на Фердинанд Васил Радославов. Либералната партия. Или иначе знаено като тогавашния ГЕРБ. Избран е за народен представител. Ох, тези либерали. На Софийския клуб на либералите. Начело е на парламентарната комисия на просветата. Това всичко, което чухме, той е буквално най-либералният, най-просветен човек някакъв. Той бил в чужбина, смисъл. Виждал е неща. Не се брои. Не се брои. И понеже така е роден в Шумен и е учител по професия, преди да стане журналист, заради тези умения го правят заместник кмет на София. Да, това няма смисъл. Толкова смисъл има за вас, колкото има и за мен. Смисъл, като имаш преди, че Фандъкова е учителка. Като имаш преди, че всеки сигурно може да бъде кмет на София. Кмет на София. Буквално може да бъде едно куче, което вземеш от улицата. В момента Томислав Дончев стои на Московска с една такава голяма мрежа на пръчка и чака следващия кандидат, който кой стане кмет на София? Аз за това не минавам там, защото не се знае. Никой не иска тази позиция. Като заместник кмет, той прави предложението към герба на София да се добави фразата "расте, но не старее". Вау! Това е свързано с 14 годишната пак. Да, това е... Старо ема прилича на малко вечица, което бих е бал. Това е връзката. В смисъл, голямата педофилска връзка, която се бие в момента над бюрото на Фандъкова. До иконите. Искам голо дете на герба. Голо дете на герба. През 1915 година Ради Радев става кмет на София. Публикува брошурата "Анархия и грабежи в Софийското общинско управление". Какво? Кой е минал? Аз. Хвали се. Което е също като Фандъкова да пише във Фейсбук колко зле са се справили предишните управляващи, което са тя. Прав е, но да го казва правилният човек това, като си му причи, че той е бил заместник пет. Цитирам Александър Мирков. Мандата му съвпада с годините на Първата световна война. Това е почнало. Работите на общинските служби са подчинени на военновременните нужди на столицата. Крайна цитата. Той се възползва от това да вземе осветлението и трамваите от чуждестранни дружества, които се занимават с тях, и да ги направи общински дружества под контрола на София. Прави и още няколко неща, като да започне строежа на електроцентрала в Бояна, но такива готини неща остават на фона, защото той се запомня с нещо друго. Виждате ли, въпреки това, което разни десничари ще ви кажат, войната не помага супер много за икономиката на държавата. Даже напротив. Не, България на швейцарите. Да, България и всяка друга държава през Първата световна война е тресната от страшна икономическа криза дори. Понеже голяма част от храните се пращат на фронта или няма кой да ги събира,
Цената на И ги изяжда рижата. изяжда рижата. Цената на храната скача ужасяващо много. Потребителските стоки стават все по-оскъдни и трудостъпни. Почва се спекула. Останалите търговци, извинили се от военна служба, чрез пари или добри приятелства, почват яко да спекулират с тези продукти. За да се избегне това, правителството въвежда централно планиране фактически. Паниране? Централно планиране. Нямаме храна, вече започваме да дайте картон, всичко Панираме. Книги, панирани книги, продаваме панирани книги, хората някакво да дадат. Много съм сковарено. Това да не е Луизиана, бе, бат. Създава се дирекция, която да изкупува принудително храните и да ги разпределя. Започват да се санкционират спекуланти. Като казвам санкционират, разбира и да се арестуват или да се заплашват само с глоби, ако са достатъчно добре обвързани. Ето той там, вземете, хванете го, панирайте го. И него ще го изядем. Да не си мислите, че нещата са супер честни. Комитета на... Сега ще дам на Бойко секунда да се забавлява с това. СГОП. Сгоп. Сгон. Сгоп. Приключи ли с това се забавляваш на СГОП? Доктор Сгоп. И неговите сгопчета. Комитета на СГОП. Обиньони. Сгоблени. Членство в комитета на СГОП са дадени на членове или приятели на Либералната партия, които, както можете да се сетите, започват да спекулират с храните. СГОП е създадено да се спре спекулацията, СГОП изкупува храните и хората, които изкупуват храните, започват да спекулират с храните. Подявалите тази ирония. Тоест, за да избегнем спекулата, ще дадем на наши хора да спекулират. И за Това не е българско. Това е много българско. За София, СГОП е оглавено от кмета на София, Ради Радев. Нашия красавец бързо съзнава, че най-дефицитните продукти могат да бъдат продавани на черния пазар и той да печели зверски пари по време на война и икономическа криза. Цитирам. СГОП нарежда на структурите си в страната да раздават захар само на населението. Изрично се забранява предоставянето и на сладкари, кафеджи и търговци, както и за индустриални цели. Местният комитет за обществена предвидливост в София взема решението захарта да се продава на 2,5 лева килограма. Ради, робовладелеца Радев, започва да раздава захар група подбрани лица, започвайки с 3 арменски сладкари, на които им отпуска над 20 000 кила захар. Той просто ви кара по улицата за шлифери и захар в него. Мой човек. Искаш захар. Искаш бело, ама много друго бело. На други 12 собственика на кафенета им е раздадено 7000 кила. В един халвайджия са намерени 40 съндъка захар. В него? Да, в дома му. Очевидно се в дома му, нали? Той носи 40 съндъка. Спряхме го, претърсихме го и 300 кила захар го намерихме. Като муля, да. Да, не като в анимация, такъв тръскаш го и от него пада захар. Междувременно 5 кила отиват в млекарницата. А пък Божил Вичев, шуменец, търговец, получава общо 48 000 килограма захар. Как го представи така му една визитната картичка? Шуменец, търговец. Така го пише в източника. Той е професионално от Шумен. Да, той е професионално от Шумен. Вичев става много богат от тази захар и най-вероятно плаща солидни суми на Радев за удоволствието. Следват поръчки на Вичев за цял вагон за захар, защото 1000 килограми не са му достатъчни. Трябва му тонове. Когато вагона пристига в София, Вичев е уведомен от друг член на комисията, че захарта трябва да се прибере. Което вбесява Вичев и той казва на член на комисията, че захарта е негова, защото му е дадена от кмета. Както знаете, е много добра идея да се заяждаш с ръководни лица. Члена на комисията му състава акт и му пляска 1000 лева глоба за недекларирана захар. Захарта е много важна работа в този момент. Незаконна захар. Този същия член след това се разделя с работата си по нареждане на кмета, нали? За една година Радев раздава около 100 000 кг захар, а комисионните са впечатляващи. Това е същия човек, който беше писал Анархия и кражби в Столична община, между другото. Аз си казвам, той се хвали. Фабриката на слухове в София не спи и софиянци научават за сделките много бързо. За съжаление на Радев, в София се намира правителството, до което също стигат новини за сделките на кмета. Прокуратурата се самосезира, деца вика, и полицията съвсем скоро обискира кантората на Вичев, където Вичев удобно е написал сумите за извършените сделки. На стената. Ами на хартия, просто ги написал. С кръв. Захарта се препродава от 5 до 8 лева, като имате предвид, че оригиналното беше по 2,5 на килограм. Радев е прибирал по 3000 до 5000 лева комисиона за всяка доставка, които са много пари за това време. В смисъл, може да изплатиш един апартамент в изток. Това е от скъпото. Както може да се сетите, Вичев не е получил само захар. Отпуснато му е сол, ориз, брашно и напитки. За всяко едно от тези неща той е търгувал. Цитирам Мирков.
Следователя установява, че кмета е гушкал от различни еснафи и издружения по 5000 до 100 000 лева рушвети, за да им отпуска захар. Пораждат се съмнения, че съучастниците са секретаря на комитета Илия Арнудов и магазинера Никола Свещаров, който се появява от никъде, просто него го вкарват в цялото нещо. Хванали се го, защото на пазара е излязла захар, рязана с брашно. Нищо от това не притеснява Радев. Все пак е редосовист, а те управляват. Следствието приключва чак началото на 1918 година и дори тогава не е внесена съдебна инстанция. Всичко това ще ви се стори много познато. Обаче за изненада на Радев и редосовистите и всички нещастници във властта, ние губим войната. И правителството пада толкова бързо, че не усеща кога удря земята. Мога да кажеш един вид, това е бил техния росенец. Следващата власт дава скорост на делото. На делото му се призовават около 50 души свидетели. Народни представители, съдии, адвокати, търговци и случайни минувачи, които просто са минавали под офиса му и едно куче, което просто го е надушвал някога. Тоест, защита признава, че той е раздавал захар с негови резолюции, да, но не му е известно да се е продавала тази захар по-скъпо или да се извършва спекула. Подхлъзнах си ръката, докато подписвах. Спънах се и дадох 100 000 кг захар на рандъм търговци. Скъса ми беше джоба. Да. Ради Радев, виждате ли, е направил всичко като хората. Няма нарушение на закона. Защото Радев е спазил правилниците на комитета. Почват се едни истории, как Радев е допринесъл толкова много за България и София в продължение на дълги години. То са педофилски дневничета. То са един надпис под герба. Устава на комитета е курви и бело. И захар. Курвите са малолетни, белото е захар. Радев бива признат за виновен. И го осъждат на 2,5 години строг тъмничен затвор. И го лишават от граждански права за 5 години, което не е особено страшно наказание. Софийския градски съвет се събира за извънредно заседание да изберат нов кмет. И тук цирка не бива спестен. И в дневния ред има точка по отстраняването на Радев. Той обаче все още е кмет. Открива заседанието и заедно с двамата си помощници подава оставка, за да един вид да избегне това да бъде уволнен, той сам да си запази честа и той сам да напусне. Съответно, СГОС избухва в спорове, защото те не искат да му приемат оставката. Искат да го уволнат. Почват се викове, подмятания, но Радев все още е кмет. И по време на споровете те назначават нов кмет, обаче Радев закрива заседанието и казва, че ще остане кмет, докато не види указ от княза. Той се опитва да подаде оставка, но те искат, не може да подадеш оставка, ние ще уволниме, затова оставам тук. Да, това е буквално цялото нещо. Той остава кмет още няколко дни, докато накрая царски указ не бива издаден и новия кмет не поема контрол над София. Радев, за сметка на това, от кметството отива директно в централния затвор, където... Взима си такси. Където шокиращо за него го посрещат с хляб и сол, тържествено. Лидера на бандата на ромите в затвора изнася някаква представителна реч и го хвали какъв добър човек и кмет бил Радев. Тук е важно да се отбележи, че Либералната партия държи властта чрез купен вод. Отново, никога не сме го виждали отново това в българската история. Либералната партия държи купения вод и създава етнически напрежения, за да плаши купения си вод да се поддържа властта. ГЕРБ. Съответно, лидера на бандата на ромите го приема там и го супер много му се кефи, защото е нов човек. И Радев е сложен в самостоятелна килия в сектора на хората с обикновени престъпления. Обикновени престъпления, не са такива, които просто Пешо е разбил апартамент, но го е направил докато левитира във въздуха. Не обикновените престъпления. Не са престъпления с супер сили, да. Просто обикновени престъпления. С обикновени престъпления става дума кражби, малки... Изнасилване, убийство, нали, нормални неща. Малки кражби, гледане на 14 годишни момичета в Арабия. Малки кражби. Да. Но той не излежава присъдата си. След години е помилван, естествено. След като се извърши преврат през 1923 година, той бива освободен. Но, дори свободен, той вече няма никаква политическа релевантност. Той издава произведение от 2 тома, което се казва Образи и сенки, чертани и описани в тъмнината. Добре. Поне в този път заглавието е окей. Или в превод колко беше шибано в затвора. Нямаше малки деца. Но е чертал в тъмнината нещо. Той губи огромния си секси апартамент в центъра на София и живее до края на живота си в една малка къщичка близо до трамвайната линия, където сега е околовръстното, а тогава е край на света. Остатъка на живота си изкарва беден, откъснат от близки и приятели и умира на 25 януари 1927 година от грип. Ради Радев, известен учител, крипичичка, империалистичен пътешественик, радиолог, репортер за управляващи и корумпиран софийски кмет, прототип за Дани Фандани. Ако си беше държал пишката в гащите, сигурно даже имиджа му ще да бъде изпран в българската история, както се случва с прекалено много управници, но заради тъпата му сделка с захара е запомнен само с нея, нищо повече. До ден днешен, ако му гугълнете името, първото нещо, което излиза, е сделката с захарта и глупостите, които се въртели покрай нея. И често казано,
това си заслужава. И все пак е много по-назад от Делю Манев. Деню Манев, ама никой не може да стъпи на малки пръст на Деню Манев. Деню Манев е титан. Особено ако имаш преди, че те са били в пряка конкуренция с един с друг. Да, кмета Демо на Подив и... Кой ще може да е по-корумпираният човек? Кмета Демо на Подив и кмета Кретен в София. Но Деню Манев не има удоволствието да пътува в чужбина, да извършва малък такъв лайт империализъм и да продава роби. Никой кмет не може да се похвали с това удоволствие. Делю Манев е човек на културата. Деню Манев е народен човек, той е български човек, той си седи в България. Докато Ради Радев е такъв международен пътешественик, крипичичка. Много Ди Каприо на своето време. Да. Безмолвни сме, да. Оставаме безмолвни за Ради Радев. Минута мълчание. За всичката захар, която е пропиляна. Ради Радев е Ралтана. Много захар беше хвърлено в този подкаст. Да. Това е сладък епизод. Сладък. По-сладък от 14 годишно момиче. Просто в момента съм дал такива клипове. Ако някой иска да изрежда неща да ги извади извън контекст, то е просто... Това за финал трябва да го оставите, да. Гофретник, къде могат да намерят зрителите и слушателите на този подкаст? Може да ме намерите в Twitter с името Гофретник. Неговия адрес в захарна фабрика. Между другото за гофретите какво трябва? Захар. Много е тематичен епизод. Бойко, тебе къде могат да намерят хората? Плейбойко в Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Шкафа им. Всякъде захарна фабрика. Вътре в гардероба ви. Някъде, където готвят най-вероятно аспержи с пармезан. Ако имате предложения за епизода, искам да плъгна, или просто искате да ни псувате, може ни пратите на имейла на anecdotcast@gmail.com или gmail.com, както казвам на български, за да не звуча като превзет задник. Аз наскоро чух, че на някои хора му казват вместо кльома му казват баница. Този подкаст приключи. И ти го застреля в главата. Благодаря ви, че слушахте. Историите за Анекдоткаст са проучени от мен, Калин, също знаен като Покривен дебелец в Twitter. Нашия комик е Плейбойко, @theplayboyko в Twitter, а аудиообработката идва от Мишаки, който няма никакво желание да бъде намиран в социалните медии. Не забравяйте да лайквате и сабскрайбвате в тубата, да ни следвате в Spotify, да ни рейтвате в Apple Podcasts, генерално да правите каквото си иска от подкастинг платформата, в която ни слушате и най-вече да ни пращате на приятели, познати, врагове, ако ще да викате за нас от покрива на блока си. А сега, по-скучните неща. Източниците на днешния епизод. София Шифянци, 1878 до 1944 на Георги Георгиев. Столична община 1918 до 1925 на Александър Мирков. В южните страни на самия Ради Радев.